Ето ги плюшените играчки, които летат към терена от страна на феновете. Една страхотна инициатива, виждате какво става тук, засипа се с играчки, каква хубава картина. Дома за медико-социални проблеми във Варна, свързано с деца с специални нужди, ще получат тези играчки. Леле, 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 ето ги масажиста на Черно море с голяма кошница. Вижте каква пастрота, каква красота. Целият терен е така, ето част от футболистите също участват в тази благотворителна акция. Страхотен жест на моряците. Сега всички деца, които помагат за връщането на топките, ще влязат в действие, за да върнат в чуварите всички тези играчки, които ще бъдат занесени в този дом за деца. Наистина фантастична идея. Браво на моряците, само това мога да кажа. Резервите също участваха в тази благотворителна акция. Един фантастичен ден, не бях виждал толкова много плюшени играчки на терена. Фантастична идея на феновете на Черно море. Браво на вас, фенове на моряците!